Здравейте, приятели и почитатели на вкусните домашни гозби! Аз съм Тодор, добре дошли в нашия канал Поверително от кухнята. Днес ще приготвя постна солена питка за бъдни вечер. Много вкусна и изключително лесна. Ето и необходимите продукти. 500 грама пресято брашно, 300 мл. Хватка вода, 2 супени лъжици оцет, 1 чайна лъжица сода бикарбонат, 3 супени лъжици олио и 1 чайна лъжичка сол. Сега първо започваме с приготвянето. Първо към оцета прибавяме содата бикарбонат. Бъркваме леко. След това оформяме кладенче в брашното. Брашното винаги трябва да се пресява. Това е задължително, за да станат по-пухкави. Така се обогатява с кислород. Прибавяме солта. Прибавяме оцета с солата. Прибавяме и водата, само малко така да размием. Ето така. Прибавяме всичката вода. И олиото. Започваме да умесваме. Трябва да се получи мекичко тесто. Приятели, тестото ни е почти готово. Вижте, мекичко. Леко лепни. Така трябва да бъде. Сега формим една хубава топка. И прехвърляме в тавичка с хартия за печене. Ще го оформим така с ръка да стане като питка. След като оформим питката, леко намазняваме отгоре. Така. Покриваме с една чиста кърпа. И оставяме питката да отпочине за 30 минути. Ще се видим след малко, когато стане време да я слагаме да се пече. Приятели, изминаха 30 минути. Време е да продължим с подготвянето на нашата сложена питка за бъдни вечер. Сега отгоре можете да направите каквито орнаменти ви харесват на вас. Аз ще направя съвсем обикновено хиксче с ножа, ето така. През средата и в краищата с виличката, ето така ще направя.
Може да направите повече тестове или пък да се отделите малко за самите орнаменти. И плитката ни е готова да влиза във фурната. Предварително съм загрял фурната на 180 градуса. Слагаме я малко по-надолу от средата, без вентилатор, за 25-30 минути. Трябва да я проверявате. Ще се видим след малко, когато ще извадим нашата питка и ще я щупим да видим какво се е получило. Приятели, 25 минути по-късно сажената ни питка е готова. Сега ще я покрием с кърпичката отново. Ще я оставим малко да отпочини и след това ще я разчупим. Ще продължим след малко. Питката ни вече леко се позадуши. Аз нямам търпение, затова сега ще я разчупя. Мирише леко на сода и пари. Сожена питка. Обикновена постна сожена питка за бъдни вечер. А вие, приятели, ако ви харесват нашите рецепти, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Пожелаваме ви весело посрещане на предстоящите празници. Хубав и усмихнат ден. Довиждане и до нови срещи!